викам, що да не мина да видя баба Зимана какво прави. Жива ли е, здрава ли е, ще ме нагости, ще си поприказваме. Ти вече Ванчо, щом ти защо да не видиш? Тука бабо Димано много вкусно мирише. Какво си готвила? Това мълчако се намокри и се сучи до огнището. Брей, то да иде мълчоко да изядеш на бабо Димано. Ти, бабо Димано, имаш ли нещо за ядене? Че цял ден нищо не съм ял. Иванчо, се мъреше голема, я от два дена не съм яла. Нищо, бабо Димано, не се ядосвай. Сега ще видиш каква гоза от камъчета ще ти сготвя. Пръстите ще си го ближеш. Верно ли, Иванчо, гоза от камъчета ще ми сготвиш? Сега ще видиш от нищо нещо ще стане. Само една шипа камъчета ми донеси и ще видиш. Това така, значи няма нищо за ядене. Все, Иванчо, стигат ли? От Иванчо има още. Стига, дай малко сочица и гостица и друго не ми трябва. Бей, че вкусна станала, камъчетата памук станали, пак и благичко пуснали. Давай, бабо Димано, паниците. Много е вкусна, бабо Димано. Сяде, че ще стине. Оле, мале! Що стана, Мари, бабо, да не се изгори, бе? По-полека, де? Един зъб имах и без него останах. Пък и ти, бабо Димано, си хапнала най-големия. И он не е уврел, ма. Букетнико, че заради тебе без зъб останах. И вкусна готва не си хапнах. Така, бабо Димано, сполади с гостоприемството. Гледай, бабо Димано, мълчоко от тенджерата изкочи и сладко се оглизва. Що ти е хапнал? Млъкни ме, букетнико. Благодаря ти за гостоприемството, бабо Димано. Браво!